versus Malfurion. Malfurion. I must protect the one. Fire Furion. Oh, what the fuck, Dread? Ne. Okay, restore a minion to full health and give it a taunt. This could work. No, it can't work. What is this game to mana crystal? Сега ще направя някакъв селения. Ready for action. И сега кой трябва да чакам да ме бие сам, за да така за без пари да ме бие тоя пич? Така да, не мога да правя нищо. Holy shit, това е някакъв път. Някакъв път аз съм чувствал, че съм някакъв супер unlucky бастър, защото ми дава някакви такива карти, които не мога да използвам. Любов, може би аз просто съм букук и не осъзнам къде да ги използвам, че ще чупим топ удар. Та, кофа, fuck this кофа. И е тази табела. Чакаш ли, Нико? С кой са най-добър? С мейджа, защото съм играл най-много. Е, сравнително лесен според мен. Greetings. Greetings, friend. Та-ра-та-ра. Струва ли си да спална той и да му убия пича? Ай ще му убием пича, че после ще спални още пич. Тиките ти не можеш да ги видиш, защото сега не спам. Стане яко спам. Яо, откъде? Как събра толкова много армор, бе, човек? Holy shit. Това стана с 35 хелт. Бе, къде мога си ги... Знаеш къде мога си ги завъртя... Всичките карти, дед ми ги даваш. Така. Басъл майките, един тотем ще пусне. Вау, тотем. Сиринг тотем. Кога започна да играш играта? Вчера или онден ден? Не, онден ден беше. И съм играл към 200 на 300 на пътя. И съм пълен букук. Сега в момента гледам само да цъкаме така, колкото да играя. Или имаш пред днеска от кога играя, смисъл? Преди една-две игри. Нямам хекс, нямам нищо, имам таунт. Който мога да спауна. Ай, спаунем таунт. Струва ли се да ударя тоя пич? Струва се, шурвам. Що пък да ми се струва? Ох, как ме боли кръста днеска. Има дни, дето ми е много тъпо на гърба. Сега ще го бъфи плюс едно, плюс едно. 4. Ще може да ме уби. Не, сега ще ме уби тоя пич. Ще го остави на едно хелт, след това ще го удари с... А, не го уби. Интересно. Окей, нека помислим. Grand Summoning Windfury, това значи мога да ударя два пъти да му убия танка. Сега, какво да направя, бе? Я продължете. Дали ли ги разчиствам? Играта бях гледал на стримове някакви такива неща и ми дадаха код. Пънки-мънки ми даде код. Винце се опитам да измисля начин да го убия. There is little time.
Па, ну то пойдет на прах. Это за что играть? Тут идем много заради чуда. Да, то шут не с так вадским новым четкой детской карте. И вот теперь сейчас правя грешки, защото много, много не мисля и не знам все още картите. В смисъл, в момента гледам да гледам какво правят другите хора, които ме бият. Сега ще ми удари. Да, още един таун, сега ще ме убие това с героя най-вероятно. Сега ще може да удари мене. Остана адски здрав, пах то ще ето. Герош някакво преди много време. Цъках. Уоу, само да я пробваме, не ми хареса. Добре, той е здрав. Добре, че нямам таунт. Играта е много хубава, смисъл. В самото начало, като излезна, нали, обявиха. Blizzard правят игра с карти и Hearthstone, нещо тип. Не! Безплатна игра. Не, голяма работа. После на всякъде стрима на тази игра. И аз, не! Гледах няколко стрима, никой не обяснява точно за какво става дума, аз не мога да разбера нали, за кой какво убива и така нататък. Това в момента изкара толкова нова армия, че ще ми е много тъп в момента. И... цяло играта ми хареса. Всяка те пробвах. Не, тази игра май ще падна. Ако намеря някаква магия в себе си, която да прави 2 демича, ало е, ще е много хубаво. Хекс. Столко го удара ще стана с 3. Това е да го правя в момента. О! О, това е много тъп. Иначе не мога да ползвам две карти така. Упс. Това е мистик. Явно не мога да ударя два пъти с един миньон. Дори с тази карта. Поле да спомниш много тим. Той ще ми ги изби просто и даже въобще няма да ги гледа. Е, ако имах хотона да дава атака, сега ще да му убия дракона. Сега ще ме уби... маймуната, йетито. След това ще ме запука героя най-вероятно. Тотем спауни. Няма как да спауна от тотем, смисъл. Аз спауна тотем, де? О, шит, са. What? Give your character с плюс 2 атака this turn. О май гад, тая игра май ще падна. Май. Има воля раздаване. Раздавахме дота. Да се дам ли на героя това и да ударя тоя пич? Да го убия поне. И да изкараме и то. Ще изкарам тоя пич. Използвам това върху себе си. Ще убия тая, ще се направя 2 демидж. Спално още един подем. Сега ще трябва да убия някой. На мене чата ми излиза веднага, просто вие много късно виждате това. Самия стрим. Where shall I strike? Какво е, какво е това? Choose one charge or plus 2 health and taunt. Тая игра ще падна майт, как я гледам. Well played. I thank you. Нямам никакви таунтове, смисъл, аз нищо не мога да спръг да ме бият. My greetings. I wonder...
For the horn! Това дали ще може да ме спаси? Вчера оставих един пич на едно хелти, ма чупи. Hearthstone изисква ли интернет? Да, трудно ще е да играеш срещу други хора, ако нямаш интернет. Добре. Какво ще правиш ти, бе? Сега сме живи. Докато тоя пич е жив, всичко е наред. Надявам се, че това ще го хилни накрая. Я прочета какво прави тоя тема. Умри, пиле. Ще не мога да чета какво правят картите, докато той... Run, run. Така, ще хилни всички с едно. Ми... Той ще умре точно. Мога да направя така. И да го фризна. След което да спавна още на огре. И един тотем. Не, не получава. И да ударя стопич. Стопич да убива това. На 3 хелт сме, държим се, той е на 33. Колко пъти си спечелил? Ми не помня точно. Трябва да видя после. Той ще спауни Squire, който е с 2-2. Той ще използва... Какво сега ще ми сърфаш? Таунта ли? Добре, слава богу, имаме още един таунт, който може да изкараме. И да спауним още един тотем. I have too many minions, викиша. Добре, мога да го налия за общо... Да използвам всички да го налия просто него. Ще му направя 12, 13, 19 демидж. Уесна си фриза. Съгласен съм, а? Да убива ли тоя пич? Мога да убива тоя пич. О, ес, това е хубаво. Може да бием! Може да бием! То са хилна. Че бъде танк са хилна и стана той... Чек, аз това не мога да разбера някакъв път. Къде мога да видя колко им е... Макс хелта, смисъл това 5 от 5. Разбирам, че получава бонус, ама... В момента не получава бонус, между другото. Добре, ако ще изм... Не може да удариш там, пече. Трябва да биш 3 шибани таунта. В момента таунт соп. В момента имам армия. Деф и яко готик, това е, аз съм съгласен, този път много хубаво се получи. Добре, и сега какво? Той има 4 демидж. Да изкарам йетито? I have too many minions. I have too many minions, викиша. Мога да самоубия тоя за тоя. Да спавна тоя. Което ми звучи като идея. Мисмаш! Или всъщност може да го запазя заради 600 демидж, ама. И не може да налива това пич още. Ще е много забавно, ако това падне. Well played. И сега гледаш някакво ауе. Destroy everything on the fucking поле. Сега са хилни с 8, аз съм 100% сигурен. Не, не аз са хилни с 8. Това ще е забавно, тази игра взема да я кача в YouTube. Това беше бахти... Бахти лъкърската игра за момента. Restore 8 хелт. Вижте как знам, вече почвам да разбирам какви са плановете на... О май гад! Well played, motherfucker. Това е по-слаб, какъв е смисъл? Смисъл е, че аз съм идиот. Това е един от смисълите. The Dream! Точно с това говорим, The Dream! Place your bets now! Трябва да правя залагания за точки. Залагайте точки, дали ще спечеля или ще бия.
демидж. 5. О, за мен е един етант. Обаче аз имам план, ако не избие всички. Тума на кръста дистанционно. Добре, сега какво ще иска? Не дадам нещо, нещо странно, защото... защото му притесняваш човек. На 6 хилт сега умираш следващия рунта, ама... Кота, кота, кота. Не погера. На 3 хилт съм, holy shit. Да, Dream. I can see. Yes! I can see it! О, плей, искам да му кажа! Ей, това беше забавна игра. От самото начало тръгнем от чупи от бой. И накрая го бих на 3 хилта. Пак е. Какво ме дари? А Джеймс Милинс хав плюс 2 атак. Найс! Nice.